В Белоградчик и селата полицаите вече 2 дни пишат и раздават брошури. Всеки един от тях отговаря за 8 и повече села и ще трябва да обиколи бабите и дядовците до един. Яне! Добър ден, Баганко! Добър ден! С цел да се подобри комуникацията между полицията и гражданите, раздаваме едни брошури, писма, на които, ако нещо претърпите, някакво происшествие, да, някаква кражба ви бъде извършена, да знаете на кой телефон и кого да търсите, с цел да ви бъде оказана помощ. Дядо Янко всичко разбира, но няма телефон от дома. Никакъв телефон няма. Откъснат от света. Знаете ли кой е тук кварталния полицай? Познавате ли? Не. Но ще търсите кмета при нужда за развъдване. Да, само кмета. Ако ви се наложи някога, ако нещо станете потърпеш от кражба, от престъпление някакво, от някакво посегателство, ще ви бъдат дадени телефони, на които може да се обадите и да ви бъде оказано съдействие от органите на полицията. Телефон, на който може да ме потърсите, канцеларци, а това са двата телефона на дежурния. Ако случайно не ме откриете на този телефон... До сега са били доволни от обслужването на полицията. Верно, малък град, малки села, но все пак са се отзовавали до сега на нашите искания, но много кражби стават пак и без това. Всичко не може да се напълно да се задоволи. Да, целта е да се обходят всички населени места, особено по-малките населени места, отдалечените, където има много самотно живущи хора, необитаеми къщи, и това е целта, нали, до тях да се достигне, да имат информация как да комуникират с нас, да се поддържа връзка, остават се телефони на служителя, как могат, на дежурните части, как могат по най-бързия начин при нещо възникнала ситуация да се свържат с нас. Ще бъде ли от полза това нещо според вас? Според мен ще бъде. Тъй като на момента, веднага като се случи нещо, това е необходимо най-бързата връзка да се осъществи, да се предприемат най-бързите действия. Да, но да е мирно и тихо. Листовките от полицаите трябва да бъдат раздадени до края на седмицата.